На първо място е предприемача Ивайло Николаев Мирчев. Мисля, че това не е изненада за хората Добрич. Това е един така млад и успешен българин. На второ място е Християн Йорданов Йорданов. На трето Йордан Иванов Йорданов. На четвърто Нели Стаменова Начева. На пето Мими Стайкова Куртева. На шесто Владимир Бориславов Лафазански. На седмо Надежда Костова Пампорова. И на осмо Петко Димитров Цветков. Иво е така по-познат, Иво Мирчев, нали, може би един от така, да, един от добрите примери в България за успешен предприемач е местен от Добрич. За останалите ще ви изпратя повече информация после. Ами в момента се сформира такъв щаб, който ще бъде неформален. Нали, структури до изборите нашата партия няма да учредява, т.е. ние сме партия, която е от електорален тип. Нали, почиваща на широка и неформална структура. Като окуражаваме участието на всички активни граждани, които са с позиция и, както каза нашия председател Христо Иванов, превръщаме изборите в референдум за борба с корупцията. Тези избори са точно това и гласа за Да, България е глас за борбата с корупцията и за реформа и за изграждане на правилна среда в България. А конкретния водач, конкретния неформален лидер на щаба ще обявим съвсем скоро. Решаме, че тук хората ще откликнат добре, тъй като програмата ни засяга именно положението на всички български предприемачи, дребни, средни производители. Имаме в икономическата програма стабилна част, която обръща внимание именно на проблемите с бюрокрацията, които засягат не само хората на бизнеса, но и обикновените хора. Считаме, че всички в България са засегнати от корупцията и неефективната правосъдна система и разчитаме, че хората от Добрич също ще откликнат на нашия призив да се включат в битката за България и да си отвоюваме държавата от олигархията и мафията.